енергетиката и услугите. Още малко, ако продължавате, ще получите това, което си заслужавате извън тази зала. Не може. Вземете му думата. Вие съсипахте енергетиката, подписахте документи, подписахте документи, които енергетиците, стъчкувайки на магистралата по този начин, няма да стане. Няма да стане така. Или взимат думата, аз няма да спра. Защитавам това, което хората ми дали мандат да защитавам. Вие обслужвате разни лумпени, които явно колеги обявявали почивката, за да може господин Ганев да коментираме законопроект конкретен. Отивате на местни избори, заставате и издигате конкретен законопроект коментираме в момента и няма да ви позволя да обслужите нашата организация. И обслужвате директно, това сте вие. Подобни на ГЕРБ, цялата ви организация, която сте населата, подобни на ГЕРБ. Нищо общо нямаме с ГЕРБ и не сме имали никога. Така че ако вие имате нещо с ГЕРБ, си го имате като отношение, не с нас.